парите в банката. Това е част от схемата на куката за източване на кредитни карти. Някой със сигурност ни е предал в полицията. И силно се надявам този някой да не е тук в тая стая. Зорница Попова. Искам да ме включиш на избираемо място в листите на твоята партия. Поискай друго, но това не. За лоз заинтересуваш ли се? Само сигурно. Чето този път премиите пак са за голове, обаче в нашата врата. И няма да арестувате пионките, докато не се срещнат с шефовете си. Измъкна се! Не ми остава друга алтернатива, освен да ви отстраня от длъжност, докато прокуратурата излезе със становище. Жестоко ще съжаляваш за това. Това, приятел, защо си мисли, че аз мога да свърша такова нещо? Има още един, който би се пробвал, но той, за съжаление, е под домашен арест. Шефът ти е доста амбициозен предприемач. От него амбицията, от теб възможностите. Добре, да кажем, че го свърша. Вие как ще го изнесете в чужбина? Това е наша грижа. От теб се иска да го оставиш на мен. А ако се окаже невъзможно? Никой не е казал, че е лесно. В такъв случай съдържанието на това куфърче остава за теб. И сякаш не сме се срещали. Какво решаваш? Отстранен от ГД Боб. Сега остава да кажеш, че вече не съм ченге. Аз съм временно отстранен. А ти продължаваш работата си. И докладвам на новия шеф. Не, на мен. А досието ми? Вкъщи е сейфа. Това ли е най-безопасното място? Да. Освен ако и ти не искаш да имаш нов шеф. Колеги, това е Богдан Бенишев. Някои от вас го познават от Държавната агенция за национална сигурност. Той временно ще заеме поста на комисар Попов. Липсата на конкретни резултати в отдела под ръководството на комисар Попов остави в нелицеприятна ситуация не само ГД Боб, но и страната ни, която очаква одобрение за Шенген. От Брюксел очакват от нас службите ни да заработят в крак с времето. А ние още сме в 20 век. Затова смятам, че взех най-логичното решение. Новите времена изискват нови мерки. Някой не съгласен? Много добре. Залавяйте се за работа. Успех! И така, колеги, след 30 минути очаквам актуална информация за всички случаи, по които работим.
Последната ни спирка в днешното издание на Денят започва е Националния исторически музей. Отиваме там, за да попитаме как върви изработването на копията на Панагюрското златно съкровище. Едно от тях трябва да бъде поставено в музея в Панагюрище само след малко повече от 2 седмици. Отиваме там, разбира се, за да се поинтересуваме при какви условия работят майсторите, реставратори в Националния исторически музей. Използваме 23 каратово злато, точно както оригинала. Това са само пробите. С тях изпробваме качеството. Ти си бил много фотогеничен. Сега ти кажа за какво сме те повикал. Един мой приятел, да го наречем любител на антики, много би искал да види в дома си Панагюрското съкровище. Аз от своя страна мога да бъда много щедър, като става дума за щастието на приятел. Искам да знам колко би струвало да се изработи копия на Панагюрското съкровище. Ами около 850 хиляди. Но това е най-малкият проблем. Няма да позволят копия с такова качество и особено за частна колекция. Незаконна. Сребърните отливки? Оте вече трябваше да са претопени. Колегите в момента преговарят да ги изложат в някакъв музей за слепи. Тоест, няма начин аз да зарадвам приятеля си, а ти да изкараш няколко хиляди допълнително. Добре. В такъв случай съжалявам, че ти отнех от времето. Всъщност, мисля, че има начин. Хем да угодим на закона, хем и на вашия приятел. Бих могъл да изработя нещо, което се казва художествена интерпретация. Ще изглежда по същия начин с минимални разлики и от много по-евтин материал. Идеално. В крайна сметка важен жест. Приятелят ви ще остане много доволен. Баща ми, Герде Боб няма да фалира без теб. Не само, че започнах нещо, а не можах да го довърша. Колегите ти нали са там, те ще го довършат. Да, бе. Се намери някой, дето да се зареже семейството и да хупне да спасява света. Точно. Сега ще имаш време за семейството си. И майка ми може да реши да се върне. Можеше да измислиш нещо по-правдоподобно, за да ми вдигнеш настроение. Говоря сериозно. Не мисля, че е щастлива. И благородните лъжи са по твоята част. Моля. Оня Мартин, дето бил убиец, грабец и не знам си какъв там. Каза, че не го познаваше, ви видях да си гукате като първи приятел. Не те разбирам. Да, айде. Видях го в музея. Сама ли беше? Да. Преди това се видях с майка ми. Мартин Христов е престъпник. Можеше ме да закрива в полицията. И ми обеща да не се въртиш около него, нали? На общото събрание на политическия съвет на партията ще бъдеш избран за водач на лист в район Бургас. Значи може да ми гарантираш, че място там е избираемо, така? Българинът гласува или за личност, или за идеалите на някоя партия. В район Бургас имаме традиционно твърд електорат. Няма съжаляваш. Радвам се, че промени решението си. Нищо не съм променил. Генерал Пенев беше много настоятелен, а неговата фондация е основен спонсор на предизборната ни кампания. Дори след смъртта му. Наистина е жалко да загубиш приятел като генерала. Неговото приятелство отваря много врати, Дори от отвъдното. Току-що бюджета за предизборната ви кампания се увеличи двойно. Господин главен секретар. Как върви интегрирането в отдела? На колегите още им липсва Попов. Нормално. Но никой не е вечен. Аз не мога да си позволя постоянни провали.
Имаме сигнал от Интерпол. Известен белгийски колекционер е изпратил български посредник за нелегална дистрибуция на антични предмети. Според тях предстои голяма сделка. Или нов канал. Възможно е. Ами тогава ще засилим наблюдението върху иманяри и търговци и ако излезе нещо съмнително, веднага ще действаме. И какъв е повода? Режем лентата на първата ми предизборна кампания. Честито. Това е вече повод. В момента си чукаш с водач на листа в район Бургас. На здраве. Здраве. На какво ще наблегнем в кампанията? На нашите силни страни или на слабите на конкуренцията? Коктейл от двете ще ни дойде добре. Ще я забравя. Донесох ти малък подарък. Моля те. Нямаше нужда, наистина. Моля те. Главен редактор е достатъчен подарък. Хайде, стига. Красива си и без да си скромна. Книгата на баща ми. Как я намери? При добро желание човек може да открие книга дори от Александрийската библиотека. Просто... Благодаря. Моля ти се. Нали ще ставам политик? Мисията ми е да правя хората щастливи. Какво става с моята поръчка? Изработката на копието леко се забави. Денонощно съм в лабораторията. Екстра, имаш 2 седмици. Знаете ли какво е това? Това не е ли от бомбоните? Това е новата ни задача. Най-ценното и най-пазеното нещо в България. От вас иска само да слушате внимателно и да изпълнявате прецизно. Това го местят утре от София към Панагюрище. Добре, бе, човек, ако утре го местят, как ще се подготвяме за толкова време? Круме, не съм ти казал да говориш, казах ти да слушаш и да изпълняваш, нали? Тегли, бе! Подминаха разклона за Вакарел и продължих към Пазарджик. 2 коли и инкасото. И една патрулка за пилотна кола. И една патрулка.
София до музея в Панагюрище го взеха за час и 32 минути. Шофьора на инкасото, общо 9 души. Как се казва охранителната фирма? Сириус 8. Сириус 8, сигурен ли си? Момчето май няма да се наложи да търсиме вътрешен човек. Крумен. Измели ръчичките? Да. Искам да ми кажеш в кой сервис си правят колите бившите ти работодатели. Никакъв шанс. Миналия път ви казах всичко. И не само, че му уволниха, а не взех и нито един лев. Ти се обърка от тона ми, аз не те моля. Аз искам да ми кажеш. 2,5 милиона, пич. Взехте 2,5 милиона, а аз се мотам 3 месеца без пари за цигари, нали? Стига! В кой сервис си правят колите Сириус 8? Дружба 2 по пътя за Агара Искър. Следващия път ще донеса 2 стека. Всичко се свиква, знаеш как е. Така е, свиква се. Всяко нещо си има плюсове. Ей, минуси. Сега е много свободно време, а? Не знам какво го правя. Ти, например, какво правиш през свободното си време? Какво? Излизам с приятели. Ходя на кино. А има ли и там, сред тези, с които излизаш на кино, някой по-специален? Комисар Попов. На вас най-много ви липсва стаята за разпити. Не. Просто питам, за да знам дали няма да засегна някого, ако те поканя да отидем заедно. На кино? Да. На кино. Що, полицаите не ходят ли на кино? Може. Напоследък има много хубави български филми. Българска? Идеално. Знаеш, че мразя да чета субтитри. Само не натискай копчетата. Що, пижамата ли си забрал? Това от колко разстояние действа? До половин километър. Едно такова фалконче покрива става 20 кубика. Трябва да видим за колко време покрива 4-5. Геде Боб, не мърдай! Не мърдай, казах! Само спокойно. Не ми викай спокойно! На тавана! На тавана, казах! Давай белото! Дай белото! Вадете белото да рисуваме по един косъм. Здравко! Пичове, кинаджиите имат всичко. Бе, от катаджия до космонавт. Е, ти къбош едеш. Косъм, ти верно ли искаш да начертаеш, бе? Еми. Вземи.
Да, мога дълж да ми избърсиш до парата. Добре ли си, бе? Пичове, някой трябва да оправи канала, смърди ужасно. Сигурен си от канала. Не от майката. Секунди. Да. Документите, които търсиш, са в пощата ти. Успех и не ме търси повече. Яворе, как се сети за мен? Кука, много добре знаеш защо съм тук. Искам да те помоля за една много голяма услуга. Не знам какво сте намислили с Андонов. Братле. Виж, не ме интересува магазин ли ще обирате, банка ли, не ме интересува. Само те моля, те този път не ме замесвай. Яворе, с Андонов отдавна не играем в един отбор. Не знам какво е намислил и за какво е идвал при тебе. Окей. Извинявай, ако има нещо. И забрави, че съм бил тук. Моля те. Близнак, ти не заспа в кенефа, бе. Копале, тия китайци не знам какво слагат в тази храна, обаче не потъва. 3 пъти пускам водата и седи. Слушам. Имам нещо за теб. Трябва да се видим. Каза, че имаш нещо важно за мен. Открих документ, който показва връзката на Тоджаров с печатницата, в която откриха фалшивите пари. Този документ нищо не доказва. Всеки може да направи справка при данъчник. И да види, че Тонев е прехвърлил печатницата и вестникът на офшорна фирма. Именно. На офшорна фирма, а не на Тоджаров. Тук пише Йоргос Димитракис и някакъв адрес в Кипър. Точно така. Йоргос Димитракис. И същата офшорна фирма, чрез която Тоджаров закупува болничната апаратура. Това е друго нещо. Къде ги намери? Под масата. Така и не разбрах защо реши да ми помагаш. Ти го каза. Обща цел. Имаме ли още нещо за него? Едно по едно. Първо се постарай документът да пристигне при когото трябва. Другото после. Всеки път ли ще срещаме на ново място? Щом Зори успя да ни последи, може всеки. Има ли опасност да каже някой? За нея ти си информатор и престъпник.
Знаеш какво може да е това? Това ще е най-силна ми коса. И с това трябва да го запазим за съда. Няма нужда да излиза на първа страница на някой вестник. Ще го използвам по предназначение. Чух, че ще продаваш сервиза, верно ли? Банките ме притискат. А и работата нещо поспадна. Значи не, защото прибраха и Гаро, и Щепсел, и половината ти джамбази. Отдавна не работиме с тях. А и куките миналата година и затвориха за цял месец. Слушай са, мога ти помогна с 2 от кредитите. Най-дебелите. Ако ми свършиш една услуга, Gold Invest и Eurocredit повече няма да те закачат. Ако може да помогнем с нещо. Ще трябва да помогнете. Тия твоите колеги от Дружба 2 по пътя за Гара Искър, знаеш ли? Как да не ги знам, те ли вземаха половината клиенти? Ще трябва да поработиш малко с тях. Нощна смяна. Ма те не работят нощно време. Именно, ти ще поработиш. От климатици, разбираш ли? Ага. Тия са бонус. Против неприятни миризми. Добре, стига. Кажи ми. Аз не съм изперкал и това, дето ми го разправя, съм го учила 1000 пъти. Този път ще е различно. Гарантирам, че на делото след 2 седмици ще ви освободят. Под парична гаранция. И как ще ми го гарантираш? Съдът никога не възпрепятства участници в изборите. Добре. Но ако стане нещо друго, ще ти припомня, че си ми го гарантирал. Имаме проблем. Съдът е насрочил дело за преразглеждане на мярката за неотклонение на Джаро. Има вероятност да го пуснат под гаранция заради политическата му кампания. Може и да не го пуснат. Виж какво намерих. Автентични ли са? Джаро никога не си е вкарвал такъв автогол. Моите хора в отдела ги провериха. Всичко е точно така, както го виждаш, черно на бяло. Ако е така, пускането му под гаранция може да се отложи за неопределено време. Както и политическата му кариера. Не ми казвай, че се отказвате в последния момент. Не, аз, клиентът ми. Интерпол са разбрали и са пуснали сигнал до местните, не му се рискува. Съжалявам, че... Изпрати се. Шеф е бижутерчето. Донеси поръчката. Девет ли са? 9 само иска още кинти. Какво иска? Малко мобили. Това съм зацапал си нещо обектива. Ай, сега ще го правя с още малко спирт. Какъв е проблема? Иво да те тормози още заради рендето. Рендето не може да е проблем вече. Има една нова игра и съм в нещо като предстартова треска.
Какво ще правите този път? Само ще ти кажа, че е толкова голямо, че ще ни дадат по Евронюс. Нали имахме оговорка? Аз ти помагам за рендето, ти срещу Иво отвътре. Пич, за това знаем само Крум и аз. Ако ти кажа... Аз си беем, че работодателя ще ми се кара. Ще ти звънне ти едно. Май ти стана навик да идваш без покана. Знам, че с баща ми сте си дружки. С кой? Главен комисар Попов. Геде Боб. Нещо се бъркаш. Погледни ме в очите и ми кажи, че не се познавате. Нямам представа за какво говориш. Леле, даже и не мигна. То ще се окаже, че наистина е опасно да се занимавам с теб. Трябва да си ходиш. Ако беше толкова опасен престъпник, колкото твърди баща ми, нямаше да дойдеш да ме спасиш в Боровец. Не знам защо, но имам чувството, че мога да ти имам доверие. По-добре гради доверието си на мисли, не на чувства. Защо си мислиш, че няма ти направя това, което ще ти се случи на Боровец? А ти защо си мислиш, че не искам да ми направиш същото? За малко да не закъснееш. Сори, спуках гол. Ами така е, като караш пил. Слушайте ме сега внимателно, ако трябва да си записвайте, защото не искам да пропуснете нещо. Има два маршрута, по които мога да мине конвоя. Първият е през разклона за Пазарджик, както направиха миналия път, 142 км. Другия вариант е през Вакарел, 92 км. Ние ще ги ударим и тук. Откъде сме сигурни, че ще минат през Вакарел този път? Случайно ще запали камион в тунела на Ихтиман. Няма да има откъде другаде да минат. Сега в момента едни момчета нагласят точните честоти на тапата. Трябва да заглушите 3 неща. Телефоните, радиоефира и паник бутона на инкасото. Ко съм повтори, ако обичаш. Телефон, радио, ефир и паник бутон. Не съм толкова тъп, мога да бъда до 3. Добре. Сега да пием по едно за късмет. А за мен? Ти твоето си го взел.
вас се е запалил камион с опасен товар. Движението е блокирано и има огромно задръстване. Продължава по маршрут Б. Прието. Кервана потегли. Генчев. Пак ли си объркал авторшефа с профила на жена си? Не. Това е от новия ароматизатор. Мирише на лавандула. Лавандуля, тарантуля, абе да не се е спукал. Че жена ми ще ме изхвърля, ако миришим така, като се прибера. Намали. Конвой изостава. Къде сте? Не ви виждам. Повтарям, къде сте? Загубихме. Не отговарят. Мисля, че е добре да спрем. Колеги, чуваме ли се? Чуваме ли се, колеги? Колеги, чуваме ли се, колеги? Чуваме ви. Не изоставайте, продължаваме по план. Наред е всичко. Малък проблем с радиостанцията ми, че мина добре. Сигурно от антените край бакара. Благодаря, момчета. Страхотна работа. Можете да тръгвате. Това не е истинската амфора. Как така не е истинската? Пътя вече е в ремонт. Разбрано. Нали можеш да броиш до 3? 1, 2, 3. Конвоят влезе в обсек. Абе, или някой си пусна душата, или лавандулата е почнала да се гнива.
Коли. Абе, я някой да си отвори джама, че мое нещо заяжда. Моя заяжда. Блокирани са. Чуваме ли се, колеги? Чуваме ли се? Колеги, чуваме ли се, колеги? Чуваме ви. Не изоставайте, продължаваме по план. Колеги. Това не е истинската амфора. Как така не е истинската? Тази е в пъти по-лека от оригинала. И ритоните са фалшиви. Слагай го във витрината. Ама как така? Изложи съкровището във витрината. Ей, приятел, след 20 минути поканете журналистите. Аре. О, шефе. Едно жълто сервизче специално за тебе. Тичове, ние сме Людмила Живкова. Всичко разтварено ли? Абсолютно всичко. Патрулките им касата? Как се разбрахме? Глед, на пътя за Герман. А сияещите красавци. Ми вързахме и за едни дървета. Дано някой ги намери. Една снимчица. Ще бъде на линия за вътрешното посещение на президентката на Бразилия. Господин Бенишев, извинете, комисар Бенишев, как ще коментирате информацията, че по маршрута от Панагюрище е станал инцидент? Инцидент? Потвърждавате ли, че това е оригинал? Да, разбира се. Да. Мисля, че разбрах какъв е бил удара на Иво. Моите хора от БОПа потвърдиха, че по пътя на конвоя е имало инцидент. Заместникът ти много добре се е научил да лъже. Швекер, направи всичко, ама наистина всичко и разбери къде крият съкровището, преди да са го изнесли. Какво правиш тук? Каза, че ще правите голям удар, ама не каза, че ще ми убирате дюнерите. Твоите дюнери? Жив и толкова гладен, явно всичко минало окей. Като по учебник. Сега отивам да нахраня кучетата и... Ако ще черпиш, и аз задойда. За тебе, брат, имам по-добро от дюнер. Аз ще си звънна. Еви, манчета. И ни помърдане, преди да натоварим. Нямаш грижи.
Да. Да, господин министър. Не знам откъде е изтекла информацията, но вероятността утре всичко да излезе по медиите е голяма. Да, работим по въпроса. В момента разпитваме всички големи играчи в бизнеса с антики. Да. Министъра на културата е надал вой до небесата заради посещението на президентката на Бразилия. В 17 часа трябва да разгледа музея. А какво стана с това скъпото копие, дето го правих? Бижутерът, който го довършваше, е починал от инфаркт. Сигурно случайно. Ако утре до 12 часа не намерим оригинала, горим и двамата. Знам къде е. Оригинала? Да. 100% ли си сигурен? Този информатор никога не ме е подвеждал. Отряда готов ли е? Само чакат заповед. Чудесно. Да тръгваме. Ти оставаш тук. Колега, моля мръднеш колата, ще трябва да отворим склада. Чакай малко. На 21-ви земята ще се разцепи. Копеле, ти изтрещи тотално. Ще ходя да си спикая. Всичко е както са го оставили траките. Нещо за пием? Не, благодаря. Нов телевизор? И след малко ще имам нов политически имунитет.
Решили какво правим с кампанията? Да. Вече изпратих първа стъпка на всички медийни партньори. Чудесно. Много добре. Майче е време. Господин Челенгиров, как ще мотивирате решението си да включите Петър Тоджаров в партийните листи? В демократичната форма на управление на обществото всеки пълнолетен гражданин може да бъде включен в листата на всяка партия. Господин Тоджаров и неговото предложение, неговата кандидатура за нашата листа на общото събрание беше отхвърлено. Отхвърлянето на това предложение има ли нещо общо с изтеклата информация за съмнителното финансиране на апаратурата, която господин Тоджаров е дарил столична болница? За съжаление, не съм запознат с този случай. Как така? Нали се бяхме отказали? Отказа се клиентът ти. Аз обичам да си свърша нещата до край. Ако не ти трябваше да си намеря друг купувач. Няма да се наложи. Моят човек ще бъде приятно изненадан. Вдигни, аз ще предам благата вест. Нали ти казах, че имам среща? Я повтори. Жак, j'ai du bonnes nouvelles. Oui. Ще го вземе. Отказвам се. Това е много мраза да ме лъжа. Ти ли ме предаде на куките? Не знам за какво говориш. Проверил съм всички варианти, оставаш само ти. Само ти. Не съм. Откъде знам какво си правил, че да ти издам? Казах само на куката, обаче, защото мислех, че още работите заедно. Казал си на куката? Да. И му казах само, че си идвал. Какво друго знам, че да му кажа? Не знаеш колко е лошо да ме лъжеш. Виж, Иво, заклевам се.